получиш, защото като слънцето кой си се мъчи от там да минава. Яко маска. Стой сам на това. Вода бяга дали ще бяга дали сега. Уж имам рожден, пък нямам торта. Да, аз да ти честита, пък нямам торта. Ай, той без торта пак имаш рожден. Нямам. Да не бъдеш, че там би чуш. Да, ние направихме. И много щастие. Ай, че си рождения живот. Бано! Айде! Здрава! Айде, бе! Айде! Кака е мъж? Децунка е. Децунка е кака е. И много успехи, и много Кака е Ленка? Пари, там пари. Цунка е кака е Ленка? Как е барес? Аз съм готов с възурта тортата. Ела при мене. Айде, няма да Happy birthday to you. Моя английска само. Идея, че сте взела знам. Дай го ми, дай. Happy birthday to you. Всички така. Жуали си нещо? Айде да се здравей, дече. Да се здравей. Айде. Айде да сядам ми чая. Вече. Ей, капия! Дяди камкия. Текто вика, дяди камкия. Помника текста? Ай, дяди камкия. Аз трябва да се направо. Черпа Що? Къде ще няма. Не. Аз ми стара да не знам, бе. Айде, поздравче. Дядо ти е дърти на тебе. Те, къде? Те, дядо му е дърти го няма. Като намали тя ще... Аз търся лампата ми. Дядо ти е дърти. Яденето, да. Малкичник. Може би да вземете. Една по-малко, защото аз нямам просто. Две даже, защото аз първично не мога. Ами техните две мога да ги дадеш на мен, аз мога. Чула една турба. Къде? Аз съм те помързали в очишето ми. Има такава пресла, която че се шеги. Същаш ли къде? Ясно бърза как ги избра. Още нищо? Нямаш за до година пак трябва да си купуваш. Кой мъж сега малки зача века, няма да Искам Според са толкова гадни. много са гадни. Много са гадни, ама ще си За коросичка. Чакай, сега си как да... То само от брашно и вода са прави. Да, Захар. да. Не, няма.